Боже господи. Сега. 58% избраха вид на Чичо Гошев. Ти ще оперираш ли? Да. Оператор. Сега. Извинявам се. Няма какво да се Дами и извиняваш. млади хора, никога не се извиняваш на зрители. Никога не се извиняваш на зрители. Добре. Извиняйте. Черно и бяло има една песен. Така. Семейство вече има 10 годишен брак. Не дай на такова, че... Кажи, разкажи сега. Семейство има 10 годишен брак и вече започна и така леки Червена точка има ли? Леки сексуални проблеми и... Би ли ми обяснил, поне си възрастен вече, какво значи леки сексуални проблеми? Значи жената да не е точно задоволена. В смисъл... Все едно е станало от масата полугладна. Разбираш? Съпругата казала на мъжа, молите се, иди на сексолог, трябва по някакъв начин да го оправим това нещо. Разбира се, човека бил добър съпруг, искал да преустановят проблемите, отишъл на сексолог, сексологът казала, това е елементарно. Първо вземаш 20 стотинки, поставяш в десния джоб и започваш да тренираш. 20 стотинки, 20 стотинки, 20 стотинки, 20 стотинки. След това взимаш още 20 стотинки, слагаш в другия джоб, става 40 общо и после 20 стотинки, 40 стотинки, 20 стотинки, 40 стотинки. След това, много важно, вземаш още 20 стотинки и ги поставяш в задния джоб и започваш. Има червена точка, 20 стотинки, 40 стотинки, 60 стотинки, 20 стотинки, 40, 60 стотинки. И накрая най-важното, отпред слагаш 1 лев. И започваш. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. Мъжът се прибира в къщи, казва на съпругата, ела в спалнята, да видиш какво знам за стотинките. Ляга жената и мъжът почва. Бавничко. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки. Жената казала, дай малко по-бързо. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. Още по-бързо, дай. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки. Жената още по-бързо искам да свърши. Той, така ли? Добре. Левище. Ако ви не хареса, може да го изрежете. Прибирай се. А? Прибирай се. Нещо. Няма нещо. Прибирай се.